Представяте ли си колко малко грешки трябва да е допуснал един български държавник, за да продължават опонентите му години наред да използват една и съща политическа дъвка срещу него? Боташ. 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 Сутрин боташ, на обяд боташ, вечер боташ. Говорим за договор, сключен в период, когато всяка нормална държава търсеше алтернативни източници и маршрути за енергийна доставка. Договор, който предоставя достъп на България до турски терминали за втечнен газ. Да, към днешна дата той може да е финансово неизгоден, със сигурност в момента България губи пари от това, но договорът не е неизгоден, защото една сутрин някой се е събудил и е решил да запали държавния бюджет, за да си стопли кафето с него. Неизгоден е заради некадърното му стопанисване, само че това уточнение не върши работа на политическите шамани, понеже разваля магията. Много по-удобно е 3 години да размахваш думата боташ, надявайки се, че ако го правиш достатъчно много пъти, някой ще забрави да попита: добре де, нещо друго толкова нямате ли? И отговорът е: не, нямах. Но само преди броени дни небесата се разтвориха и политическата опозиция получи нова играчка. Подадената оставка на секретаря на МВР Кандев. И настъпи празник. Целият Фейсбук се напълни с партийни детективи, бюджетни философи и морални титани на свободна практика. Хора, които години наред са лъгали избирателите си, хора, които са сменяли позиции по-често, отколкото сменят профилните си снимки, и хора, които правят гимнастики, от които би се засрамил дори олимпийски отбор, само и само да се докопат до властта и държавната хранилка. Същите тези хора, които до вчера стискаха боташ като удавник спасителен пояс, днес се хвърлят на оставката на Кандев като последна сламка, като последна политическа сламка на спасението. И заглавията, разбира се, бяха апокалиптични. Скандал. На какъв натиск ли е бил подложен Кандев? Какво се опитват да прикрият от прогресивна България? Човек да остане с впечатление, че не е подадена оставка, а под сградата на МВР е открит тунел, водещ към Москва. Най-злото място на планетата. Никой още не знае всички обстоятелства, но присъдите вече са написани. Правилните анализатори вече са се изпотили от възмущение, а политическите активисти са обявили край на държавността само за 70-ти път тази седмица. И точно това ме накара да направя това видео. Не защото една оставка не е важна сама по себе си, а защото спектакълът около нея ме дразни. Този спектакъл показва отчаянието на онези, които толкова дълго време не са успели да намерят сериозна атака срещу властта. Те превръщат всяко административно движение в национална трагедия. Интересното при тази оставка обаче е, че тя символично беше направена под формата на пост във Фейсбук. Нека я прочетем, а след това ще ви пусна и видеа с реакциите на министъра на вътрешните работи Демерджиев и опозицията в лицето на лидерът на Да, България Иво Мирчев. Днес напускам МВР. Да избирам между поста и принципите си е невъзможно. Да обещавам действия, когато се налага да мълча, също. Разбрах посланието. 30 години нося униформата със съзнанието, че законът е гръбнакът на държавата, че задачата на полицая не е да е удобен, а да е полезен. Затова не мога да бъда човек, който просто ще гледа страшно в камерите. Моята задача винаги е била да търся истината, да нося отговорност и да вземам решения, когато е трудно. В месеците преди изборите доказах, че мога да я изпълня, когато имам свобода и подкрепа. Всички полицаи го доказахме. Не искам да нося отговорност за решения, които не вземам, и за фасада, която не искам да подпирам с името си. За доверието на хората няма указ. И сега, след като чухте тази публикация, нека да я погледнем по-трезво, защото иначе човек може направо да си пусне тъжна цигулка за фон и да заплаче пред екрана. Имаме всички елементи за една прекрасно режисирана политическа сцена. Униформа, тежки думи за принципи, политически натиск, фасада, мълчание, ред, закон и, разбира се, снимка с възрастен човек, която е така подбрана, че да ти стане мило, драго и почти да забравиш, че не гледаш просто човешки момент, а политическо послание, опаковано като морална изповед. Това е стара техника. Слагаш снимка, на която изглеждаш близо до обикновения човек. Говориш за принципи, за чест, за гръбнака на държавата. И чакаш публиката да каже: ето го човека от народа, ето го честния, ето го този, който не се огъва. Само че политиката не е детска приказка и хората, които следим процесите, много добре знаем кога една оставка е оставка
и кога започва да мирише на предизборна подготовка. А когато в публичното пространство вече се говори, че името на Кандев ще се завърти около президентските избори, тази публикация започва да прилича не на последна глава, а на първа страница от политическа биография. Но разбира се, идеята, че Кандев вече се разглежда като бъдещ политик, не е моя. Нека да чуем какво има да каже министърът на вътрешните работи Демерджиев. Преди по-малко от час господин Кандев ме изненада с заявлението си за прекратяване на правоотношението му по собствена воля, без да има изложени мотиви. Разбира се, аз го питах съвсем ясно и директно, има ли такива мотиви. Той не изложи пред мен такива, изложи такива от изцяло личен характер, които не смятам, че трябва да споделям с вас. Но смятам нещо друго. Аз съм възпитан, че мъжете трябва да говорят директно, в очите и високо. И ако нещо трябваше да каже господин Кандев, трябваше да го каже в този разговор с мен, а не да четем постове във Фейсбук. Не мисля, че това е достойно и не мисля, че е правилно. Не само, че никой не му е пречил. Знаете от първия ден, че той се ползваше с пълното ми доверие. Многократно съм го заявявал, още преди стъпването в поста. И в нито една секунда не е усещал нищо друго, освен подкрепа в работата си. Ето това аз наричам държавническо и мъжко поведение. Незагадъчни статуси и театрални снимки. Имаш проблем с министъра? Казваш му го. Намекваш, че срещу теб е упражнен натиск, назоваваш кой, кога и по каква линия. Нека сега обаче видим и как опозицията в лицето на лидера на Да, България Иво Мирчев разгледа казуса около тази оставка. Напускането на Георги Кандев е много ясен и тежък сигнал за начина на управление на страната в момента. Очевидно той е бил възпрепятстван в определена степен в работата си, очевидно не му е дала напълна свобода и това много ясно се вижда от предварителните заявки на това управление. И всъщност резултата, че тези неща не се случват по този начин, те не са само в тази сфера. Във всяка една от сферите започва с едни големи обещания, след това разочароващо се стига в общи линии до никъде. Всички видяха, че Георги Кандев беше запазен като главен секретар заради общественото мнение, неговата огромна популярност и с видимо нежелание от това управление. Дълги години България просто нямаше главен секретар на МВР и от тази гледна точка Георги Кандев спря купуването на гласове, свърши доста полезна работа. За съжаление, стигнахме до днешния ден. Министър Демерджиев обаче отрече да е имал оказван натиск, да е имал спиране и му пожела успех в политическата кариера. Как го тълкувате вие това? Аз мисля, че Георги Кандев е изключително голям професионалист и в рамките на служебното правителство видяхме само това от него. Той не правеше политика, върши си работа и свърши доста добре. Ако видите нивата на купени гласове, сигналите и реализациите по негово време, въпреки саботажите, които прокуратурата, например, направеше. Истински съжалявам, че за първи път България имаше отличен главен секретар, който подаде оставка и съм сигурен, че това е голям минус за страната ни. При тези хора всеки втори ден в държавата има някакъв тежък сигнал. Всеки трети ден държавата се разпада и всеки четвърти ден ни обясняват как само те могат да я спасят. И забележете колко удобно е построен разказът. Кандев бил запазен заради огромната си популярност. Управлението не го искало, той е работил чудесно. Всички са му пречили, героят накрая напуска, а Мирчев излиза пред камерите и микрофоните, за да обяви краят на държавността. Само че преди от Да, България да започнат да раздават оценки кой е достоен, кой е герой и кой трябва да си тръгне, нека погледнем какво са свършили самите те. Колко от големите им обещания се превърнаха в реални реформи? Нула. И понеже Мирчев говори за обещания, промени и реформи, нека погледнем и какви бяха приоритетите на неговата политическа партия през последните дни. Само преди дни представители на Да, България внесоха законопроект, насочен към отмяна на забраната за съдържание, свързано с нетрадиционна сексуална ориентация в училищата. Или с други думи, може би искат да се въведе практиката, в която учителите обясняват на подрастващите, че най-нормалното нещо с цел да си репродуктивен не е това, което ти е отредила самата природа, а именно да те привлича, да речем, срещу положния пол, както е отредила самата природа. Не. Всъщност, може би ако си малко момиченце, няма нищо лошо в това, като пораснеш да станеш голям мъж. В смисъл, все пак трябва да се учим от Холивуд, нали? И когато виждам подобни приоритети, няма как да не си задам въпроса, чий дневен ред следват тези хора.
Българският ли? За щастие обаче в това отношение обществото и в частност родителите са будни и се възроптаха и опитът на Да, България бе осуетен. Сега обаче, понеже не искам да го играя служебен адвокат на новото правителство, мисля, че е редно да отбележа и нещо друго, което ми направи впечатление. Тъкмо и тези, които ме плюят, че съм платен от Румен Радев, да видят, че имам критика към прогресивна България. Ако бях платен, нямаше да си го позволявам, ама още никой от пиар отделът им не се е свързал с мен, така че ви чакам. Става въпрос за прословутото спиране на изпращане на оръжия към Украйна. Нека чуем какво каза премиерът Румен Радев, след което ще направя коментар, който мисля, че е уместно да се направи наистина. Правителството слага край на предоставянето на въоръжение от българската армия за Украйна. Вече сме дали достатъчно, а страната ни продължава да търпи социално-икономически щети от тази кръвопролитна война. Убедени сме, че постигането на мирно решение няма да стане с военни средства. И затова отново призоваваме за всеобхватен, реалистичен подход към тази война и търсене на дипломатическо решение. Укрепването на върховенството на правото, на демократичните институции, на отбранителните способности на българската армия, а не наливането на още средства в тази война, е реалната инвестиция в европейското бъдеще на България. Както вече заявих, наш основен приоритет е сигурността и благосъстоянието на българските граждани. Добре, но тук се визира безвъзмездната помощ към Украйна, която към този момент така или иначе мисля, че е нищожна, ако изобщо има такава. Ето, даже сега ще ви прочета изказване на министъра на вътрешните работи на Украйна, който на практика казва същото. Към момента Украйна не получава безвъзмездна военна помощ от България, заяви говорителят на Министерството на външните работи на Украйна Георги Тихий по време на брифинг. Украйна и България осъществяват сътрудничество в отбранителната сфера на търговска основа, което е изгодно и за двете страни. Разчитаме това сътрудничество да продължи, тъй като носи полза и за двете страни. Ние получаваме необходимите средства, а българските компании могат да разширяват производството си и да реализират приходи от това партньорство, заяви Тихий. Благодарни сме на България, че подобни проекти са възможни. Ценим сътрудничеството си с българските отбранителни компании, добави той. С други думи, продажбата на оръжия към Украйна продължава с пълна пара, а това изказване на Румен Радев по-скоро беше тип пиар изказване, за да се хареса на онази част от народа, която са против доставката под всякаква форма на оръжие към Украйна, част от които българи съм и аз, но не мисля, че изказването на премиера в този случай има кой знае какъв смисъл и тежест, освен, както казах, пиар. И така, сега в края на видеото ще ви оставя с едно стори, което качих в инстаграма си, стори по повод ето тази рисунка. Също така, ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ме подкрепите в Revolut с сума по ваш избор, защото в интерес на истината не че се оплаквам, мразя да се оплаквам, но никой не го прави. Никой не се сеща да хвърли 5 евра на Бат Милко. А истината е, че не ми се иска да пълня канала с реклами на хазартни компании и така нататък. Не е като да нямам предложения, просто наистина не искам да го правя, а без вашата подкрепа нещата биха се случвали много, много трудно. Така че за момента единствено на вас разчитам да продължаваме с подобна продукция, както разбира се и на абонатите в Заешката дупка, за които подготвям специално видео, което ще пристигне съвсем скоро. Още веднъж благодаря ви, бъдете живи и здрави, виждаме се в следващия епизод. Чао! Преди няколко месеца в един случайен епизод, мисля, че беше когато започна инвазията в Иран, обявих, че правя нещо като конкурс за фен-арт за канала, за YouTube канала ми. И сега ще ви покажа какво дойде в крайна сметка, нещо, което супер много ми харесва, за което искам да благодаря на Alice Artworks, която го изработи. Така, показвам ви. По принцип вече не снимам супер често от този ъгъл, в който се вижда страницата на гардероба, заради технически причини и проблем с микрофоните. Няма да изпадам в подробности, но така или иначе ми е перфектно за просто повдигане на атмосферата и по-добра работа тук в моето кътче, в което монтирам видеята си. Моите благодарности още веднъж към Алис, изключителен професионализъм, много съм доволен от това, което се получи и така, живи и здраве!